Най-добрият сладък парфюм на пазара в момента е в ръцете ми и днес ще ти кажа колко пъти трябва да се пръскаш с него, за да получаваш комплименти. Преди това обаче ми пиши на лично съобщение, ако искаш отливка от него. Също ме последвай, защото канала ми се занимава само с парфюми. Може да видиш подробното ми мнение за Stronger with You Intensely в YouTube канала ми и се абонирай, защото качвам буквално всяка седмица. Там ще разбереш какво прави този парфюм толкова харесван, но сега колко пъти трябва да се пръскаме с него, за да получаваме комплименти. Както виждате, изпръскал съм една бутилка, така дал съм я за отливки. Оня ден трябваше да взема една приятелка на майка ми с колата, за да я закарам до някакво място. В момента, в който се вкачи в колата, тя беше като: какъв е този ароматизатор за кола? Брутален е, много яко мирише. Аз викам: това не е ароматизатор за кола, това е моят парфюм. И тя вика: вау, много е як. Първо носене, комплимент. Тоест, при мен лично този парфюм има 100% комплимент рейт. Един път съм го носил и са ми направили комплимент за него. Тогава аз се пръснах с него така. 3 пъти отпред. 1, 2, 3. По един път за всяко ухо. 1, 2. И един път отзад. 1. Общо 6 пъти. На мене ми направиха комплимент. Предполагам, че и на тебе ще направят Stronger with You Intensely. Последвай ме за още.